Значи, какво трябва да обяснявам? Добре, значи, общо заето, тогавашната... Не, значи, сега писателите пишат тъжен край, защото има щастлив край. Принципно всичко има щастлив край в днешно време. И затова те пишат тъжен край, за да е по-интересно. И си мислят, че тъжният край, нали, то това е лошото, обаче е по-интересно. Обаче, фикцията на литературата преди 200 години е да пишеш щастлив край. Нали, всичко имало тъжен край, те са писали щастлив край. Разбираш ли? И, де-факто, те са виждали в бъдещето, че принципно нещата ще имат тъжен край. Обаче, това е супер шит, защото живота е бил много по-интересен преди, като е имало тъжен край, който е много по-реален, а сега има фалшив щастлив край. Разбираш ли? Сега има фалшив щастлив край и тъжен, мизерен тъжен край. Обаче преди са имали тъжен край, който е бил с много достоинство, а са имали и щастлив край, който е бил просто провал. Разбираш ли? Какво искам да кажа? Аз мисля, че ти каза абсолютно обратното на това, което си говорихме преди.